седмицата с колегата отидохме в зоопарка в дома. Това не е нашия дом. За да разберем как проблемът с предучилищата се решава в природата. Вижте до какви ценни находки достигнахме от тях по време на този природонаучен материал. Хайде, ще видим как е вкъщи. Здравейте с нашето индиректно включване от столичния зоопарк. Здравейте от мен. Тази седмица спориме за това дали 4 годишните задължително трябва да ходят на училище. И докато спорим и се чудим, решихме да проверим как стоят нещата в майката природа. Напред към майката природа. Виж, отзад маймунки има, цифра неща има. Те са срещу новините. До каква възраст малките стоят при бащите си и майките си? От кога стават самостоятелни? Обикновено маймуните стават по-зрели, повечето видове на 3-4 годишна възраст в общия смисъл. Отделят се от майката до една година. След това могат да се грижат самички за себе си. Каката и баткото се грижат за най-младото поколение. Според вас, ние трябва ли да се социализираме в ранна крехка детска възраст и да се обучаваме така? Би било добре. Би било добре, да. Интересен е този мъжки индивид, който е много хубав. Като се загледате, ще разберете, че наистина е много хубав. Има голямо достоинство. Достоинството му е голямо. Аз му завиждам. Баби е моногамен. Смея да твърда, че единственият моногамен маймун. Маймун, да. И той си има харем от 5 женски, но единствено само една женска си е харесал. Както при хората и при тях има харесване. Така и... Да, той си е харесал една майя, която тя ражда редовно. Сурикатите са много социални животни. Виждам как стоиш, да, като сурикат. Случва ли се от време на време някоя сурикатка да гледа малките на останалите майки, докато те правят нещо друго, примерно, докато се гущават с гущата? Дете греташ, не? Да. Естествено, да. При сурикатите цялата колония се грижи за бебетата. Като си има предвид, че в по-малките колонии ражда само една женска, която е доминантната женска, но при отглеждането участват всичките. Mm-hmm. Това е нещо като в детска градина, нещо като в предучилищна възраст, така ли да го разбираме? Нещо такова. Mm-hmm. Значи и в природата го има това. Сами ли си мътете яйцата, птиците или ползвате някакъв инкубатор? Да, да. Имаме по принцип инкубатори. Mm-hmm. Повечето случаи сами. Повечето случаи са сами, нали, в природата, нали, инкубатори няма. А как се чувстват по-щастливи, когато си мътят яйцата сами или когато имат инкубатори? Разбира се, че това е инстинкта, то доведе се сам да си ги жлупят, отколкото изкуствено. Инкубатора фактически е изкуствен начин за звъждане на птиците. Моногамни ли си? Имат ли предпочитания, примерно, да си имат партньор в живота? Има по-обикновено на един мъжки се падат по около десетина женски, нали? Ти ми се сърдиш. Яй, моето момче, казах ти аз да не ядеш от тези гранули, ама ти не. Не, се си гладен, се си гладен. Ей, какво в крайна сметка ти разбрали нещо? Ами разбрах, има много отговори в природа, получихме страшно много отговори от всички видни специалисти тук в зоологическата, обаче отговорът според нас е един. Няма такива животни като нас хората. Вярно е това, но аз съм ти взел каишка все пак. Ела да ти я сложа, моето момче, не бягай, не да я бягаш, чакай сега, чакай, стой, тук е каишката, натам.